Здравейте, драги колеги, приятели! Това е официалният канал на Reborn Magazine Band Fishing, където ще качваме новости относно хитовите продукти и марките, които внасяме. Марките, които внасяме, са едни от най-хитовите през последните години на пазара, които са се доказали с високо качество и невисоки цени. Като ще започнем от Sakura, минеме през Smith, River to Sea, Izumi, Cert, Garbolino, Sunset, Byron и още много. Разбира се, има и мухарски материали GMC, има куки на канел, които са се доказали на пазара като едни от най-добрите за всички времена. Но днес темата на разговор не е тази. Днес искам да представя на вашето внимание една уникална въдица и една уникална макара. Просто един перфектен комплект за спинингисти с най-различен опит. От малък опит до голям опит. Ще покажа тази поръчка на вашето внимание, като и направя обстойно ревю, но преди това не забравяйте да ударите по един лайк, да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката, за да може да получавате известия, когато качвам нов клип. И така, нека да започваме. На вашето внимание представям въдицата Tsubaki Trout Game на марката Sakura, която вече сигурно ви е вече пределно ясна, защото преди съм правил ревю на тази пръчка, но на по-голяма акция. Аз съм правил ревю на 5-15 грама акция, сега тази акция е 2-7 грама. Също така ще ви покажа и уникалната макара, която пак е модел Tsubaki на Sakura, която се е създали към въдицата и модела става перфектен. Балансът е перфектен, въдицата и макарата се пасват чрез дизайна и цветово се пасват идеално. Те са направени просто една за друга. Въдицата и макарата. Сега нека кажа малко повече за пръчката. Пръчката е дълга 1,83 см, като акцията е 2,7 грама, с изключително цегло от 97 грама. Тя е изключително лека и паса много добре в ръката. Бланката е произведена от високомодален карбон IM24T, като това е модел Mitsubishi, произведен в Япония. Също така искам да спомена, че пръчката е на две части и се побира в кълъв, който има две отделения за върховата част на пръчката и за долната. Снабдена е с най-новите водачи от Fuji, които са японски, с модел Fast Light, които са изключително леки и здрави, като водачите са общо 8. Дръжката е от висококачествен португалски корк, като макародължача е ергономичен, на бранда Fuji, специално произведен за Sakura и за специално за този модел Tsubaki Trout Game. Пръчката е с параболичен и бърз строй, като дължината е 1,83 м, вече казах, акцията е 2,7 грама. Изключително прецизна и лека, тежаща едва 97 грама. Просто пръчка бижу. Сега нека разкажа малко повече за макарата. Макарата е Tsubaki 1007FD, който е хитовият модел на марката Sakura за Light и Ultra Light през последният сезон и разбира се, вече е налична в Reborn Magazine Band Fishing, където може да си я закупите. Тя съдържа 7 иноксови лагера, като има метално алуминия в шпула с титаниево покритие, двойно аудизирана. Към комплекта на макарата има допълнителна графитна шпула. Дръжката е метална, CNC аудизирана, като ротора и тялото са от карбон. Лята скоба и въртяща се ролка с покритие от титани. Система за редене на влакно и система за заключване на скобата, разбира се. Тя съдържа уникалната противосукваща система. Има микрометричен аванс и разбира се с S-образна редачка на влакно. Пак повторим, модел е Tsubaki 1007FD. Шпулата побира 160 метра от влакно, което е дебел 0,16, а оборотите са 5,4 към 1. Теглото е 198 грама и има впечатлителен драг от 5 кг. Представете ли си, приятели, тази макара може да издържи 5 кг риба, а този тъкъм е изключително лек и фин. Просто затова тази макара не случайно е хит в последния сезон. А сега стига толкова приказки, да направим няколко замятания с нея, да видим дали ще ни пасне и дали ще ни бъде удобно. Пожелавам ви приятно гледане на клипа. Приятели, сега слизаме до водата, нека спробваме това уникално бижу. Да видим колко голям кастинг ще можем да достигнем, като ловим с лово, което тежи само 3 грама. Акцията е 2,7,
ловото тежи 3 грама. На ръба на долната граница. Нека заметнем и да видим колко голям касен ще може да достигнем. Без да се изсилвам, охо, много добре лети. Достигнах с 3 грама лово над 50 метра. 50 метра дистанция е доста. Явно макарата доста добре се справя. Много добре е наредила самото влакно, самата оплетка. Аз съм сложил като подложка малко... Като подложка съм сложил малко влакно, а над влакното съм сложил, разбира се, оплетка. Забравих да кажа, че въдицата има Fuji държач, който придържа примамката и е супер удобен, когато трябва да измиете някакво разстояние. На него си закачате просто примамката и се движите. И е много лесен за използване. А за въдицата просто няма какво да кажа. Много е приятна, много е лека в ръката, въобще не е изморителна. Просто тази въдица е едно много високо качество на една много приятна и добра цена. Всеки един лев за тази въдица си заслужава. Препоръчвам я горещо на всеки един колега. Тя става както за пастрел в риблов по малки и големи реки. Така и на риблов на язовир, на костур, на бялено с по-лайтови, с по-утралайтови силикони. Аванс е много приятен. А пръчката усеща абсолютно всичко на върха си. Понеже е пълно с водорасли тук долу. И усещам всяко едно водорасло на върха на въдицата. Въдицата, още веднъж казвам, е изключително приятна и я препоръчвам горещо. Може да я намерите само и единствено в риболовен магазин Bent Fishing, където може да намерите и огромен асортимент не само от въдици и макари, но и от примамки. Огромен асортимент и от примамки. Сега ще помятаме още 2 часа. Ще мятам само с тази въдица да видя дали ще имаме успех и дали ще ми натовари ръцете след 2 часа да видим какво ще бъде натоварването и дали ще съм се изморил. И ето ме, приятели, 2 часа по-късно. Пак съм на стената на този гьол, защото периодично излизат костурчета малки. Но не съм ги снимал, защото батерията на GoPro-то ми не е много. Но въдицата въобще не е изтощителна. Изключително лекичка, ето пак има ходър. Самата въдица е изключително лекичка, изключително приятна. Дизайнът е уникален. Просто съвършена въдица. И това беше, приятели, клипа за днес. Ако сте го харесали, моля ви, оставете по един палец нагоре. Абонирайте се за канала и ще ми ударите огромно рамо и подкрепа, ако ще изкупите такава пръчка. Но не се съмнявайте, пръчката е от най-високото качество на една страхотна цена. Комплектът не е скъп, а просто е незаменим и е уникално добро качество. Риболовният магазин на Bent Fishing предлага най-добрия сервиз за въдици в България. Сервизът се заплаща, но на много ниска цена. Затова, ако си закупите такава пръчка, не забравяйте, че има и сервиз. Не се притесняйте, ако изчупите, защото ние ще сме на лице и ще може да ви я оправим. Благодаря още веднъж за това гледане. Този канал ще бъде изцяло за най-хитовите продукти в нашия магазин. Ще бъде изцяло за марките, които предлагаме ние и асортимента, от който разполагаме. Благодаря ви още веднъж за гледането и до скоро!